В затвора пристигна нов затворник. Той беше мускулест, с ясно изразена физика и корем твърд като камък, излъчващ респектираща сила. Още щом го въведоха в килията, двама от другите затворници започнаха да му се подиграват. Единият направи преувеличена гримаса, а другият се излегна на леглото, като го гледаше злобно. Но двамата дори не подозираха, че този път са попаднали на грешния човек. Пазачите чули суматохата, решиха, че предстои нещо интересно, усмихнаха се и се приближиха да наблюдават. Това, което завариха обаче, бяха двамата старейшини в килията, проснати на пода в безсъзнание и без никаква реакция. Оказа се, че това е печално известният затвор Мид Айланд, където се държат най-опасните престъпници. Всеки един затворник имаше зад гърба си безброй престъпления, истинският елит на престъпния свят. Още по време на първото си хранене в столовата до новият затворник се приближи едър плешив мъж. Щом останалите го видяха, веднага прибраха таблите си и отстъпиха назад, усещайки, че предстои проблем. Едрият мъж се спря до него, наведе се внезапно и плю в храната му. Изправен пред такава обида, новодошлият само погледна към купата си без да каже нищо, без капка гняв. Сякаш търпеше ситуацията, избягвайки конфликта. Поне за сега. Но точно тогава друг затворник зад него започна да го обижда и напрежението във въздуха започна рязко да се покачва. Напиши в коментарите, ако искаш, втора част.